Младежите в училище преминават през различни етапи от своя живот и емоционално развитие. Важно е да се обръща внимание на тяхното благополучие и подкрепа в учебната обстановка. Ето как те преживяват различни емоционални етапи и как могат да се справят. Процесът на образование и развитие на младите хора в училище изисква подход, който включва не само учебните аспекти, но и грижа за техните емоционални и социални нужди. Създаването на образователна среда, където се насърчава комуникацията, толерантността и индивидуалното развитие, всеки човек преживява различни емоционални етапи в течение на живота си. Емоциите са като океан, вълни от радост, тъга, страх, изненада и ярост, идват и отиват, както всяка емоция и етап са неизбежни. Важно е да се изгради емоционална интелигентност и гъвкавост. Искаш ли да споделиш своя проблем? Да, няма никакъв проблем. Моят проблем се състои в това, че аз не знам каква насока искам да се развивам, както завърша и по никакъв начин не мога да си помогна и да открия правилното нещо за мен. Да. Как мислиш, че би се справил с каква помощ на приятели, на семейство? Приятелите и семейството също играят много важна роля, но може би най-вече това, че когато извършваш различни активности в различни сфери, малко по малко намираш къде се чувстваш най-добре, кое правиш най-добре и заедно с тези активности разбираш къде искаш да се занимаваш и с какво. Да, какъв съвет би дал на младите хора като нас да се справят с този проблем? Да прекарват повече време, като се включват в различни дейности, в различни организации, защото по този начин се срещаш и с хора и малко или много някой може от тях да те вдъхнови, да ти покаже и той как се справя, и той какво прави, и ти можеш да харесваш това, което си видял и да започнеш да се развиваш като него. Да. Или пък да посещават, има различни такива клубове по кариерно ориентиране, които също много помагат, но най-вече извършването на различни активности. Решаване на ментални проблеми започва с съзнаване и приемане на ситуацията. Търсете подкрепа от близките си професионалисти в областта на менталното здраве. Психотерапия и консултации предоставят ценни стратегии. Поддържайте здравословен животен стил с физическа активност, здравословно хранене и редовен сън. Управлявайте стреса и емоциите с техники като медитация. Участвайте в образователни програми и си поставяйте реалистични цели. Всеки напредък е стъпка към по-добро ментално здраве.